Здравейте на всички, аз съм Day Creeper. Днес ще разкаме с двама приятели, ще цъкаме Warcraft. Надявам се да ви хареса. Отдавна съм качвал клипчета, бях малка вакансийка. Също ще няма време, не? Но спокойно, ще бях включила този клип, така че ще да как ме взема така. Също взете, това е някаква нова игричка, която ми казаха. Тук съм с ODH и с един друг мой приятел. Ние тук се откриваме сами, нали хора? Ако не сте се абонирали за канала на ODH, моля да направете го. И се надявам да ви хареса. Чакайте да се намаля звука малко, защото е малко шумничко. Така. Добре, ще е по-добре. Така. Някой от вас взема дърво. Ама искаме единство друго. Да гледам. Чакайте, че не съм пратил нищо за дърво. Не мога да пращам. Аз не съм такова, не съм направил за дърво. Не съм пратил нищо за дърво. Да, сега. Пращам ли за дърво. Това да се отвори. Арете, там това. Тук да не е този делен на маки. Те пращам за дърво. Чакай, че ми пишат. Значи ли? Искам да бя нещо знак на камерата. Микрофона гледам, за да видя дали ма чуят как трябва. Чакайте секунда. Някой ми казва, че е малко шумно. Бол! Там, малко. Добре. Продължаваме да не че забавя стрелата. Ако искате, програмата казва Tungle, ще я покажа след малко. И можете да психология. И можете, ако искате да играем заедно на Warcraft 3 Frozen Throne. Аре, вече имаме един сериал. Трябва ми дърво. Айде, дърво се качи. Страшно право или си... Са заплати ли? Аз не, аз все още не. Колко? Значи хора, не. Ти къде са намера тя, кажи ти? Абе, не ти казах, бе. Ще се разбере. Сами ще търси. Там ще разбере. Аз казах. Ти не казах. Абе, пламени бе. Нищо да иде бе. Излезте и играйте бе. Това игра в момента сме. Да бе, ясно. Те прави силно. Букало. Ти го да сходи, да оставиш. Кой игра ще ти петля? Банка, майката малко иска да видя фликата. Има спокойно, бе. И надявам се, видиш моят приятел. Просто има работа. Как сега на мен... забил години. Добре, какво прави? Ще се го апгрейдвам. Трябваме един работник. Трябва с един милиард. Трябва да е. Добре да взимам. Не, бюро за губени вещи. Забравяме ги. Забравям пак. Иван има събия от апартамента там на първия етаж. Тази ли беше там? Ще го спомня. Не знам, ако искате... Чакай, да ми е дискусия. Просто не знам. Ето е програмата. Има дам. Tungle, може да намериш в интернет. И там ползвам своя договора с приятели. Или
ваше име. Така, да направим още единици. Сега един тук кой е. Аз намерих компютъра. Какъв компютър, бе? Ако става ви? Аз вика, че намери мен. О, Миша, какво става? Не знам. Излезте от всяка изкъпка, но моля ви се да надинте. Повече следващия клип вече бъде много пъти. Ще направя, ако искате още един клип на тази игра, ако искате, няма проблем, само казвате. И работа почти не са. Още един ми трябва да изподира армията. Така, най-накрая. Вече мога да скрива още. Оба. Добре, да продължаваме. Добре, вече мисля, че съм събрал достатъчно армия. Трябва ми някой, който да бие близко. Ама нямам нищо такова. Ще ги апгрейдна. Ще направя още един. Ще прати стрит. Ще направя започна ще да просто. Няма смисъл вече да се чака тук. Чакай, ще се почне да бия по един. Майко направи толкова стрелци. Ако вече стана ден, аз не игра. Имам доста стрелци. Най-накрая ми убиха един. Само един. Добре, аре вече убиха на нещо. Така. Ого. Ще ми трябва вече. Така. И това. Да видим. Така. Фанка. А не, това е обита. Добре, това не знае къде е обита. Да видим тук. Фанка, това ти ли си его фанка? И тук трябва да е компютър, ама вие компютър ли сложите? Да. Стане трудно. Значи не. Правим. Добре, това вече си много сме издали. Да, нямам място явно. Вече ли тия бучите отгоре? И трябва да имам... Преди трябва да имам достатъчно маси. Нямам достатъчно хляб, преди маси. И да си намеря малко. Добре. Значи не. Имам си малка армийка. Така. Ево тук, накъде? Ма ние сме на такива острови, от които не мога да се измъкне. Ясно, разправя добре. Значи това е така, или качки. Това е така. И това е така. Let's begin with questions and creating. Точно. Как ще изглежда това? Кого гледала? Аз ви гледам. Отива от дракони ли бе? Ще си ги взема. Аз обичам дракони, помня да ти кажа. Аз винаги си взема дракони. Само ти казах, тук само моите души, моите вземеш дракони. Прецаквам съм. Как да? Не, сега не ти скочна бои. Дела, мамо, дела. Има карай сега, качам. Че не се заемо или да се разруша, или да ми разбиеш атаката. Аз предполагам, че е първото. Съвсем приятно. И това, и това. Добре. Аз